Здравейте, бютита! Днес ще си говорим за врата. Да, когато си на някаква възраст, врата започва да се плесира. В момента имам алергия, така че много внимателно ще действам. Днес ще използвам едно масло, което аз сама съм си правила, понеже отглеждам лавандула в градината си. Това е лавандулово масло. Слагаме няколко капки, ето така, между пръстите си. И започваме ето по този начин от едната и от другата страна. Съвсем нежничко и леко. Лавандулата ще ми успокои алергия, надявам се. Така, след това по ключицата минаваме по този начин навътре. Това е за дренаж от едната страна, между 5 и 7 пъти и така от другата страна, между 5 и 7 пъти. И така първото упражнение. То е шиацу упражнение. Правим така, фиксираме тук, фиксираме брадичката и лекичко изпъваме максимално назад. Така стоим в продължение на 10 секунди. Това нещо трябва да го повторим 3 пъти, със съвсем малка почивка. Следващото е фиксираме тук под ключиците, отново така и отново 10 секунди. Нищо сложно. 3 пъти се повтаря това нещо. Ще видите, че шията ви ще стане прелесна. Вие ще бъдете като жерав. По-добре жерав, отколкото лебед. Някакси жеравите са по-изпънати и по-изправени. Бъдете красиви. Обичайте се.